Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Мартин Литов се интересува от това какви са шансовете на Бриджстоун да се завърне в Формула 1. Дали японците ще успеят да се справят с конкуренцията на Пирели и възможно ли изобщо да има сблъсък на два производителя. Да, много усилено се говори между другото, че Бриджстоун може да замени Пирели като доставчик на гуми за Формула 1. Окончателното решение, мисля, че доста дълго трябва да бъде обсъдено, за да бъде взето. За сега Пирели правят всичко възможно да запазят позицията си на доставчик, то не само за Формула 1, но за Формула 2 и 3. И наистина ще бъде много интересно развитието на тази тема, защото лятото много усилено се говореше за това, че по-скоро Бриджстоун ще направи гуми за от 25-26 година вече за следващите поколения автомобили. Но ако се подпише нов контракт с Пирели, което предстои да се случи, значи Пирели ще продължи да бъде доставчик. Но мисля, че темата не е затворена. Има много за и против, защото пък работата с Пирели при всички отбори е в изключително така добре изградени връзки между тях. Нещата се случват по начина, по който всички очакват. Пирели вече работи по гумите, не само за следващата година, евентуално по гуми, които са за 25-26 година, които няма да се подгряват. И сега една от най-интересните теми, аз говорих с Марио Изола още в началото на сезона, една от най-интересните теми е именно тези гуми с поставяне върху автомобилите без подгряване. Идеята на FIA, идеята на Пирели е така да се случват нещата, но отказа на отборите да използват тези гуми още до година прави много възможно действително отказването изобщо от работа с Пирели. Такъв е подтекста на всичко, което се случва в момента. До каква степен Бриджстоун наистина натиска и ще инвестира, за да успее да вземе тази сделка, честно казано не мога да кажа, но имат и те много сериозно лоби за това, че всъщност ще направят продукти, които да отговарят още по-добре на изискванията, които има Формула 1. Знаете, Пирели имаха адски много критики, които бяха свързани с това, че те правяха онова, което искаха от тях. Често пъти обаче имаше противоречиви изисквания към техните гуми. И наистина тази тема ще бъде много интересна и аз ще ви така ще следя с особен интерес развитието и в следващите седмици и месеци, защото няма много време за определяне на това кой ще доставя гуми. Но няма да има при всички положения два доставчика и отново борба между производителите, както беше в миналото и което е жалко. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.